Здравейте, здравейте на вълните на Mash and the Magic. Какво иска от вас намисления човек? Една такава тема ми се струва, че би било полезно да разгледаме с вас чрез картите Таро. Какво иска от вас този човек по принцип? Какво иска от вас този човек в момента? Може би ще си дадем сметка и относно това какво вие искате от него. Да, винаги нещата са взаимни и трябва да се гледат така и от двете страни. Може би вие ще си дадете сметка какво искате от този човек, като сравните с информацията, която ще ви дойде относно това, което той или тя иска от вас. Тук една интересна карта от сюрреалистичното Таро ми попада. Тройка на пентаклите, която изглежда така. И в която се говори за това, че когато имаме взаимодействие с определен човек, то винаги е двустранно взаимодействие. Може би онова, което хората искат от нас, се променя и се влияе от нашето отношение, от нашите изисквания към съответния човек. Тоест нещата по някакъв начин са свързани и са успоредни. Какво иска от вас намисления човек? Намислете си човек, в сигнификацията ще разберем доколко този човек, който вие сте си намислили, съвпада с лирическия герой, който ще дойде на нашата магическа маса и за когото ще ни разказва Таро. Вашия човек, неговите искания, претенции, виждания относно връзката с вас. Съответно, вашите, може би, претенции, виждания и желания от връзката ви с този човек. Да видим какво ще излезе при така зададената тема. Аз си мисля, че може да бъде интересно. Започвам с сигнификация. Кой е човека, за когото ще ни говори Таро? Кой е човека, за когото вие си мислите? Има ли съвпадение между човека, за когото вие си мислите, и онзи, за когото ще ни говори Таро? Седмица на мечовете. Това е някакъв човек, който се опитва да се добере до нещо. Да се добере, виждате ли къде са му мислите на този мъж? Ако вие си мислите за мъж, вижте къде се падат точно мислите на този мъж. Това определено е човек, който поставя жената срещу себе си в някаква рамка и вижда определена част от нея, вижда определена част от тази жена, примерно, с която той е в отношение, и тази определена част е тук в тази част на нейното тяло. Като че ли всичко останало е в някакви такива замръзнали тонове, не е толкова живо. Това е човек, който се интересува от физически аспект на връзката. Тоест, може би тук имаме човек, който по-натам, като гледаме в желанията и стремежите и целите на този човек спрямо вас, ще намираме един такъв фокус в физическото, в материалното, може би в сексуалното. Определено това е човек, който се интересува от тези неща в отношенията. Кой е този човек? Да, това, ако е мъж или жена, няма значение, но той или тя някакси гледа като на човека срещу себе си, като на някакъв обект. Буквално като на обект. Дори не толкова на живо същество, колкото на обект. Обект на моите желания, обект на моите стремежи, обект на
на моите търсения. Но този обект, доколко може също да чувства, също да има някакви желания, също да има някакви стремежи, като че ли не толкова се интересува този човек. Да, направихме му една дисекция. Императора. Имаме си работа с императора. Императора е в този конкретен случай, това е някой, който няма да се спре пред това да ви направи дисекция, да ви огледа, да ви обърне с хастара навън, така да се каже, да ви огледа от всички страни супер критично, така че да бъде сигурен, че вие удовлетворявате неговите изисквания, вие можете да... Можете да бъдете управлявани също така според неговите изисквания, според неговите интереси. Това е човек много проницателен. Това е човек, който гледа на другите малко отгоре. С едно такова усещане за превъзходство. Обича да ги анализира, да си вади някакви изводи, да си прави някакви планове. Все едно не става въпрос за живи хора. Така малко се отнася към другите този човек. Може би е студен човек. Предните две карти са студени карти, мечове. Това е една студена боя. Но дали е студен? Да, със сигурност е студен, но по-скоро тази хладнокръвност тя има тя присъства при него или при нея в мисълта. Тоест, много ясна мисъл, много аналитична мисъл проявява този човек. Може да е човек, който е супер интелигентен или просто умен, начетен, човек, който експериментатор. Той си прави малко експеримент с хората около себе си, защото му е интересно. Интересно му е да види как те реагират. И в този смисъл една такава нечовешка хладнокръвност проявява. Много ясна, точна, хладна и остра мисъл има този човек. Също така може да е много критично настроен по принцип. Всичко да е така много добре преценено. Къде са добрите страни, къде са лошите страни. Всичко е ясно, всичко е точно, на мястото си. Човек, на когото му отива военното дело по принцип, повече отколкото да се проявява в отношенията. Но тези свои умения този човек може да ги прилага също така и много ловко в отношенията. Интересни са му жените, ако това е мъж. Интересни са му жените. Той иска да ги разбере. Той има за цел да ги разбере. Още какъв е този човек? Но не може да ги разбере. Трудно му е да ги разбере. И точно затова са му толкова интересни. Ако вие сте мъж и си гледате на жена, около тази жена има един такъв хладен мъж, за който аз говорех до сега. И това е жена, която се измъчва. Това е жена, която е свикнала да бъде третирана по-скоро като обект на нечие изследване и на нечия критика. И тази жена се опитва да се добере до нещо различно. Виждате ли, може би до вас. Може би тя търси спасение чрез вас от този император. Може би тя търси изход тук от някаква такава ситуация, в която тя се е заклещила.
Ако това е жена, която не се чувства добре на мястото и в ситуацията, в която се намира, и тя иска да избяга. Не, че има някакъв конкретен план, как да го направи, но много и се иска. Тук едно котенце се опитва да вземе мястото на магическата ни маса. За сега го оставяме, то ни помага, то ни чисти пространството. А аз продължавам нататък. Кой е този човек? Кой е този човек? Кой е този човек? Повечето, разбира се, сте жени. Обърната сила излезе тук. Жени, които си гледате на мъж, и в този случай тук имаме един строг, справедлив, категоричен, умен, интелигентен мъж, който много иска да ги разбере жените. Може би чрез вас той иска да разбере жените, но му е трудно да ги разбере. По-скоро ги наранява, отколкото да ги разбира. Дали ги наранява умишлено? Не винаги. Не е задължително. И кой е този човек? Тук обърнатата сила излезе. Не мога да противореча, що ме излязла обърната. Това е по-скоро човек, който има сила, много силен човек, но някак си или я използва по неправилен начин тази сила, или в момента, в конкретния случай, може би с вас, на него му е трудно да приложи своята сила, като че ли силата му е блокирана по някакъв начин. Ако това е мъж, който не иска да се поддаде на влиянието на жените, но да речеме по отношение на вас, той се поддава на вашето влияние. Не му се иска да се поддава на вашето влияние, но е податлив. И по-скоро вие сте му нещо като слабост. Иначе с другите може би се проявява по различен начин. С другите жени не е точно така. Другите жени той ги управлява, направлява, той ги контролира, но с вас не. Не, с вас случай е друг. Ако вие сте мъж и си гледате на жена, това е жена, чието сили са изтощени, енергията й е изтощена от някаква мъжка фигура, която в момента я управлява, надделява над нея. И тя иска да се измъкне от това. Не знам това дали сте вие или е някакъв друг човек. Според зависи. Както винаги, според зависи. Дайте да видим какво иска този човек от вас по принцип. Какво иска този човек от вас по принцип? Какво иска този човек от вас по принцип? Какво иска този човек от вас по принцип? Ами да, тук имаме представен един такъв по-скоро физически план на неговите искания. В физически план иска да осъществи контакт с вас, може би в сексуален също така план. Се ограничават неговите желания по отношение на вас по принцип. Не е задължително да е точно сексуален, може би просто някакво такова общуване, интерес. Има интерес към вас. Може да не е много ясно дефиниран и конкретизиран този интерес, но вие го привличате и той иска да отиде една крачка отвъд това. Една крачка отвъд просто обичайния контакт. Една идея по-навътре, примерно, да проникне във вас, да проникне във вашата душа, да проникне във вашето тяло. Да, вие определено представлявате интерес. Така иска да ви разтвори на две и да види какво има вътре. Какво има вътре и какво има отвъд. Иска да разбере какви могат да бъдат евентуално нещата, които ви свързват един с друг. Буквално дисекция иска да ви направи този човек, още в началото го видях, но като цяло вие по-скоро първоначално го привличате на физически план, т.е. включително и сексуално. Иска да има общуване между вас, може би това общуване ще прерасне в нещо повече, не се изключва и не се отрича.
Знаете ли, този мъж, ако вие сте жена, иска чрез комуникацията с вас да разбере по принцип, малко да се доближи до една стъпка по-близо до това да разбере жените, как работи тази машина, наречена жена, но и също така да вникне и една идея по-дълбоко навътре в себе си, в собствената си природа, в собствените си усещания. Защото така може би бяхме малко нечестни, като го описахме изцяло хладнокръвен този човек. Тук имаме вода и този наш Зигмунд седи в едно бурно море. Тоест, това е човек, който се интересува по принцип от емоциите, но се интересува от емоциите, както един учен се интересува от емоциите. Нали? Той не ги... Той иска да усети и той. Искам и аз да усета такава емоция. Мога ли да я усета? Мога ли да я усета с нея, примерно, ако вие сте жена? Вие определено го интересувате, кралица на жезлите. Но манипулатора тук се обажда. Това е човек, който иска от вас... иска да ви контролира. Виждате ли как? Една мъжка ръка направлява главата на тази жена. Иска да види докъде може да ви изконтролира. И докъде вие ще се поддадете на контрол и откъде нататък вече няма да позволите да бъдете контролирани. Също така този човек от вас определено иска и някакъв такъв интелектуален обмен. Иска да бъде вдъхновен от вас. Той цели и той търси вдъхновение чрез вас. Да се вдъхнови за нещо. Може би да се вдъхнови за това по императора, може би си търси партньорка този човек. Такава сериозен партньор в живота. Ако това е жена, тази жена си търси сериозен партньор в живота също, но може би е ограничена от някакви такива обстоятелства, примерно, че вече има някой до нея. Или може би, ако вие сте до нея, тя иска да разбере защо тази ваша връзка и причинява болка, ако вие сте до нея. Защото имаме тук едно усещане за болка. И тя иска да разбере дали вие истински я обичате или по-скоро я приемате като някакъв обект на своето сексуално желание и сексуален интерес. Това иска да разбере жената, от която вие се интересувате, ако сте мъж. Ако вие сте дама, това е мъж, който определено се задвижва от страстта и от сексуалното си влечение към вас, но не само. Той не спира до там. Той иска да продължи и по-нататък. Но това не е мъж, който ще се задоволи само с секс, и това не е мъж, който ще се задоволи само с такова едно повърхностно общуване. Той иска нещо повече. И иска да разбере дали вие сте жената, която може да му даде малко повече. Ако това е така, вие ще го вдъхновите. Но също така иска да ви контролира. Иска да види дали вие пасвате, дали вие му пасвате. Дали вие пасвате на неговия начин на живот. Дали вие пасвате на неговия ритъм. Също така сексуално дали му пасвате. Тук ритъм и секс, дали му пасвате сексуално. И дали той на вас съответно ви пасва. И все по-интересен ми става на мене този човек. Той съвсем не е толкова повърхностен и съвсем не е толкова хладен. И тези негови търсения, колкото и така да изхождат от една, в кавички, научна позиция, нали, някакъв такъв интерес, който суховат. Това е човек, който може да се окаже доста дълбок. И да ви кажа обаче, този човек може би сам по някакъв начин е бил нараняван и се страхува да не бъде наранен, и за това се представя толкова като хладнокръвен, за това се представя толкова като
разсъждаваш, разсъдителен, просто защото има някакъв такъв страх в него. И това желание е той да контролира жената, да разбере жените по принцип. Той иска да разбере жените, за да може да ги контролира. И то не просто да ги контролира като един хладен манипулатор, а да може евентуално да спре някакъв опит от тяхна страна те да контролират него. Тоест аз не искам да бъда контролиран и затова искам да контролирам. Затова се опитвам да контролирам. Искам сам да съм си навигатор, сам да си задвижвам колелата, сам да си не сам да си вървя по пътя, но сам да си определям посоката по-скоро. Не искам някой друг да определя моята посока, не искам някой друг да ми диктува, не искам да зависи от някой друг. Особено ако това ще бъде жената, която ще ми партнира, да. Значи този нашия Фройд си има неговите си, така да се каже, issues, проблеми, които най-вероятно проистичат от миналото му, от някакви минали негови преживявания, така скачат картите. Няма да ги вземем предвид, като са толкова много. Какво иска този човек? До тук видяхме какво иска по принцип. Нека да видим в момента какво иска този човек от вас. Какво иска този човек от вас в конкретния момент, в който вие гледате и слушате това виртуално гадание, което може по един или друг начин да ви пасва и да ви резонира, може би не на 100%, но определено вече вие трябва да усещате в какъв процент то се отнася за вас. И нека да видим в момента, точно сега, неговите актуални претенции и искания към вас. Какво иска този човек от вас? Какво иска? Двойка на чашите. Надявам се, че се вижда. Добре. Тази красива двойка на чашите. Иска контакт, иска съюз, иска близост, иска заедност, иска споделеност. Обаче иска и по някакъв начин вие да отговаряте на неговите изисквания, да отговаряте на неговите критерии, на неговите мечти дори да отговаряте и отвъд. Много високи изисквания има този човек. Също така, като го гледам с тази глава на вълк, може би е малко вълк единак, този император. Вълк единак. И казва, аз не искам да остана такъв вълк единак. Но искам жената да ме вдъхнови. Искам жената, която е до мен, тази конкретна жена, която може би сте вие, искам тя да си заслужава, искам тя да е нещо повече от всички други. Искам да ме приема такъв какъвто съм. Искам да приема включително това, че понякога съм хладен, понякога съм отстранен, понякога там се занимавам с моите си неща, може да не й обърна толкова внимание, искам тя да го разбере това нещо. Искам тя да бъде до мен, тя да бъде зад гърба ми, дори когато аз не й обръщам внимание, дори когато не ми е до нея. И дали съзнава този човек, че изискванията са му малко свръх? Да, аз мисля, че го съзнава. Това е умен човек. Той си поставя високи изисквания, високи критерии. Той ги поставя конкретно спрямо вас, което означава, че той вижда във вас потенциал вие да изпълните тези негови желания, тези негови критерии, да се впишете в този звезден образ, който той е отредил по принцип на жената, която трябва да седи до него. Искам жената
т.е. за вас става въпрос, искам тя да стои до мене въпреки всичко, да се откроява, да бъде така жена, която се откроява не само в моите очи, която се откроява по принцип. Сред тълпата. Тя е интересна, тя е своеобразна. Тя не е от този свят. Аз искам всичко това от нея, казва този човек. Иска също така любов от вас, иска разбиране от вас. Ако вие сте мъж и си гледате на дама, тази жена в момента иска... Определено също иска връзка, иска контакт, иска близост с вас, но виждате ли как иска да е някакси над вас, да ви влияе. Да може да ви влияе. Да може да ви повлияе, обаче така позитивно, може би за да ви промени. Може би за да ви направи малко от нейна гледна точка, нали, да не сте такъв вълк единак или да не сте толкова различен от другите. Да, виждате ли, тук има някаква много тънка разлика. Ако вие си гледате на мъж и ако вие си гледате на жена. Ако вие си гледате на мъж, този мъж ви иска различна. Иска от вас да бъдете различна. А ако вие си гледате на жена, тази жена иска от вас да бъдете малко повече като другите, малко по-нормални. Нали, в кавички отново. Като другите. Нали? Защото в случая вие сте с някаква животинска такава маска ли, същност ли, природа ли, вие проявявате нещо, което е по-различно от това, което проявяват другите мъже. И тя харесва това във вас. Но като че ли иска да го промени до някъде, да го промени. И иска да се наложи. Иска да наложи себе си над вас. Това, ако вие сте мъж и си гледате на жена. Какво още иска този човек, за който вие си мислите в момента от вас сега? Неговите или нейните актуални претенции, искания към вас. Иска да бъдете двойка. Иска да сте двойка. Иска да опитате да бъдете двойка. Обаче нестандартна двойка. Нестандартна по този глупак двойка. Иска нестандартни отношения с вас. Дори тези отношения да са сериозни, те някак си не са като всички останали отношения. Те са различни. Те не могат да се ограничат в някакви рамки. Това са отношения между двама души, които по принцип двама души, които са различни от другите. И дявола. За сега иска свобода по този глупак. Човека, независимо дали сте мъж, жена и на кого си гледате, този човек иска свобода. Иска да се знае. В тази ваша близост, отново в кавички я слагам, тази ваша близост, този ваш съюз, това ваше партньорство, да се знае кое е моето, кои са моите граници и кое е твоето и къде са твоите граници. И много държи на свободата си този човек. Дявола. И отново да ви контролира по дявола. Отново всичко да бъде под контрол. Емоциите да бъдат под контрол. Най-вече неговите си или нейните си емоции да бъдат под контрол. Тоест, нали, това споделяне, което го има тук, особено ако вие си гледате на мъж, това е мъж, който не умее много да споделя. И това е мъж, който се страхува да прояви чувства. А ако вие си гледате на жена, може би тя така смята, че вие сте такова животно няма, казва тази жена. Той е особен мъж.
И аз трябва да го контролирам този особен мъж, за да мога да взаимодействам с него. Но аз самата знам, че и аз съм особена. Може би в особена ситуация се намира тази жена, ако там има до нея някой. И няма как да се отдам напълно на този човек, казва тази жена. И по дявола контрол върху емоциите. И знаете ли защо е желанието за този контрол? Желанието за такъв един контрол идва, когато има усещане за това, че не можем да се контролираме. Не мога да се контролирам, а искам. Искам да изконтролирам тези свои неконтролируеми емоции, това свое неконтролируемо желание, тази своя неконтролируема страст. Дявола иска от вас този човек. Дявола. Невъзможното може би иска от вас. Да се гмурнете в някаква такава нестандартна, невъзможна, страстна връзка, съюз, партньорство. Нещо повече за този дявол. Дамон. Ами, някакви тъмни страсти го влекат този човек. Някакви страхове също така. Знаете ли, може би този човек иска да обуздае, да усмири, да облегчи своите страхове чрез връзката си с вас. Иска от вас, може би, помощ. Да осветите малко живота му. Да му дадете някаква яснота. Да го извадите от някакво объркване. Да му помогнете да спре да се страхува. Да, и това е така, независимо дали вие си гледате на мъж или на жена. Тук има някакво объркване в този човек. Има някакво пропадане. Има нещо, което граничи с умопомрачение, неяснота, лудост. Може би преценява, че онова, което иска от вас като лудост, е невъзможно. Може би иска невъзможното. Искаш невъзможното или самият ти си невъзможен? Иска от вас този човек в момента да изпълните и да материализирате някаква негова фантазия. Нещо, за което той си мечтае, което е така доста в рамките на мисията невъзможна. Така го виждам аз. Иска да осъществите някакви негови детски или младежки или мечти, някакви негови такива фантазии, които са го съпътствали цял живот, защото вижда във вас потенциал вие това да го направите. Но като цяло желанията на този човек към вас в момента те извират от някакво тъмно място. Те са като част от някакъв такъв фантастичен свят, който е по-скоро в рамките на несъзнателното. Тоест, онова, което човека иска от вас в момента, самият той не го е дефинирал. Това са някакви такива несъзнателни, неосъзнати желания, които той има. И ако той се държи така объркано, ако той ви дава смесени сигнали, това е защото той наистина е много объркан. Много объркан човек. И съответно и желанията му към вас са супер объркани. Така. Идват от някакво такова тъмно, несъзнателно, безсъзнателно кътче в неговата или в нейната душа.
Аз не знам вие дали може да осъществите тези негови желания. Вие можете ли? Въобще осъществими ли са тези желания? Нека да попитаме така картите. Осъществими ли са тези фантазии, които има този човек? Това може да са и някакви сексуални фантазии, които не изключват такъв духовен обмен, между другото, и така емоционален обмен. Но са при цялата тази дяволска и нестандартна енергия, която излиза тук, и ексцентричност, бих казала. Може да има нещо извратено в желанията на този човек точно в момента, защото и дявола, и луната, и глупака. Аз мисля, че този човек е влюбен във вас и вие много силно го привличате. Но това, което иска то от вас, то граничи с някакво извращение. Така ми идва да кажа. То може и да е нещо красиво. Извращение не е точната дума. По-скоро е супер ексцентрично. Осъществимо ли е това? Така ще ви кажа, ако вие сте на същите вълни с този човек и ако тук става въпрос за някаква авантюра, която този човек иска да преживее в момента с вас, някаква такава нестандартна авантюра, и ако вие сте на същите вълни, да, осъществимо е. Колкото и да е странно това, което той иска от вас, колкото и, нали, може би в очите на обществото или в да звучи странно, да, осъществимо е, ни казва този рицар на мечовете. Вие можете да го осъществите това. Ако вие сте мъж, си гледате на жена, която иска вие да сте малко по-нормален, в кавички, като другите, може би тя е свикнала на някакви такива отношения, като другите. Тоест това нейното като другите не е много като другите по принцип. Тоест тя може да иска от вас вие да приемете някаква такава нестандартна роля в нейния живот. Особено ако има някой друг в нейния живот. Редом с вас. Който е в ролята на император. Но да, вие можете, вие ако се напънете, така можете да изпълните тези желания. А дали е добре това за вас и дали вие наистина го искате също? Дали е добре това за вас? Дали е добре това за вас? Judgment. Императрицата. Дали е добре това за вас? Това ще отключи нещо във вас. Да, определено това, ако вие се поддадете на това, това може да отключи нещо във вас. Но по това аса на мечовете, вие трябва да знаете много добре защо влизате в такова взаимодействие. Да имате така много ясно да преценявате ролята си, да прецените защо се впускате вие в това взаимодействие с този човек. И ако това взаимодействие с този човек е партньорско, т.е. вие си партнирате с този човек, може да си партнирате с този човек в някакъв проект, в някакъв творчески проект. Тук много надалече може да стигнете. Вие с този човек сте на едни вълни.
И вие може да направите много интересни неща заедно. Много нестандартни, но стойностни неща с този човек може да направите заедно. А ако вие сте в интимни отношения с този човек и не си загубите ума, не си загубите главата в това взаимодействие, а запазите ясен разсъдък и не се поддадете на тази манипулация, която видяхме, че този човек иска да упражни върху вас, вие трябва да сте на неговото ниво. Да, ако вие сте на неговото ниво, нали, императора и императрицата имаме тук. Тоест, ако се поставите сами себе си като равни на този човек, това за вас може да се окаже наистина много плодотворен, партньорски съюз, дори и в личен план, в личен аспект. Много, да, може да се окаже много добре. А също така, ако вие наистина добре познавате този човек, ако имате някаква история с него, и тази история прекарате през своя разум, през своя разсъдък, през един такъв рационален поглед, една ретроспекция, в която вие подложите връзката си с този човек на такъв анализ, на какъвто и той подлага връзката си с вас. Тук могат да се вземат много добри уроци от миналото ви взаимодействие с този човек, много добри, много точни изводи, които да ви покажат в какъв точно смисъл вие може да постигнете пълноценно взаимодействие с този човек като партньор, в партньорството, като пълноценен партньорски съюз, който да проработи в полза и на двамата. Този съюз може да бъде в полза и на двамата. Защото между вас виждам, че има много силно привличане. И обаче тук говорим като че ли за двама души, които не се вписват в някакви рамки. Нито вие, нито отсрещния човек. И ако вие приемете това нещо, и ако вие приемете, че вашите отношения са такива различни, нестандартни, нетрадиционни, и ако това на вас ви харесва, и ако и вие искате точно това, супер, може да се получи. А вие какво искате? Нека да видим. Вие какво искате? Вие какво искате от този човек? Нека да видим вие какво искате от този човек по принцип. И вие какво искате от този човек сега? Вие какво искате по принцип? Искате да се промени нещо, искате промяна. Може би това е човек, с който вие сте взаимодействали и преди. Нещо ви е раздалечило или нещо се е случило и вие искате промяна. Вие искате да се задвижите, но в някаква по-различна посока, която ще ви отведе до положителни резултати, да го кажем по-общо. А в момента какво искате? Кралица на мечовете. А вие искате, ако вие сте жена, вие искате на вас да не се гледа само като на сексуален обект, само като на някакъв обект. Вие искате да бъдете оценени по достоинство. Вие искате да бъдете признати по достоинство. И вие искате да запазите едновременно да запазите своята неприкосновеност, независимост, свобода, емоционална независимост обаче. И може би искате да запазите малко някаква дистанция с този човек.
въпреки всичко. Може да запазите някаква дистанция. Искате да запазите дистанция с този човек. Той така иска. Нестандартни отношения. Силни, страстни, дефинирани по някакъв различен от общоприетото начин, където всеки да запази свободата си и въпреки това да се отолят някакво такова страстно желание и за взаимодействие. Да бъде отолено и то. Но вие не искате да си губите ума и да си губите разсъдъка. Искате да останете с ясен разсъдък и с точна и хладнокръвна преценка. Ако вие сте жена, ако вие сте мъж, ви искате, може би, тази жена малко да се успокои. И в крайна сметка нещо да се получи от вашата връзка. Много от вас искате втори шанс за тази връзка. Втори шанс за някаква връзка. Но не искате да бързате. В този втори шанс обаче искате някакво преосмисляне. Знаете ли, може би тук това, което трябва да се промени във всички случаи е наместа на трети лица във вашите отношения. Тук това е, което трябва да се изчисти. Това е блокажа. Тоест да изключите, нашата връзка да е нестандартна, да е различна, да има свобода и всичкото това, обаче без изневери. Или без да се поддаваме на въздействието на трети лица, на трети елементи, на всякакви такива фактори, които въздействат. Всякакви фактори могат да въздействат. Това може да са и децата може да са фактор, и роднините може да са фактор, и работата може да е фактор. Вие няма да позволите. Вие сте отворени на всякакви такива нестандартни формулировки, но не сте готови да приемете на места на трети фактори. Тоест, ние сме свободни индивиди, свободни личности, независими личности, но сме си верни един на друг и спазваме хигиена на отношенията, в която не се допуска замърсяване от трети елементи. Да. И също така вие искате да можете да съжителствате с този човек под един покрив, да има физическа близост между вас, да има чувства, да има уважение, да има любов между вас. При все цялата ексцентричност и нестандартност на вашите отношения. Нека да видим какво ще ви посъветват картите. Относно този човек, относно това, което той иска от вас или тя, и това, което вие искате и на което вие евентуално сте склонни да се съгласите. Съвет за вас. Съвет за вас от сюрреалистичното таро. Queen of Pentacles. Значи, ако вие сте жена, поставете себе си на първо място и имайте все пак някакви, дръжте на някакви свои изисквания, вие си ги знаете там, дръжте на това, дръжте и не отстъпвайте. Не отстъпвайте от това, което вие искате и това, което е добре за вас. Ако вие сте жена и сте семейни,
Останете в семейството или останете във връзката, в която вие сте в момента и където се чувствате сигурно, на топло и където се чувствате добре. Ако вие сте семейни и не се чувствате добре там, където сте добре, там, където се намирате, извинявайте, и това не е с този човек, нали, а някъде другаде, и смятате, че този човек може да ви осигури, колкото и да е нестандартен, може да ви осигури някаква топлина, някаква сигурност. Да, вие може да дадете шанс на тези отношения, но като цяло трябва да гледате своя интерес и да бъдете обърнати преди всичко и фокусирани в себе си, в това, което е добре за вас, в това, което е добре за вашата сигурност, за вашите деца, ако искате. Това, което поддържа вашата женска енергия. Това, което ви кара да се чувствате пълноценни. И не дейте да прекалявате с тази цялата нестандартност, за която си говориме. И ексцентричност, защото кралица на пентаклите... Да, имаме нужда от такива интересни положения, но в крайна сметка нищо, което да е противоестествено и нищо, което да е против така се каже, против някакви такива основни положения, които се смятат за нормални и за приемливи. Дръжте се все пак. Дръжте се за някакви рамки. Служете все пак някакви рамки и някакви ограничения. И стъпете здраво на земята. Усетете почва под краката си. Към това трябва да се стремите. А ако вие сте мъж, към това трябва да се стремите, или към такава жена трябва да се стремите. Ако тази дама, на която вие си гледахте, не е такава, не е кралица на пентаклите, не е стабилна, включително и ментално и емоционално не е стабилна, то на вас ви трябва някоя по-стабилна, някоя по-нормална, в кавички. Нали? Това е съвета за вас. Тоест, ако вие искате, това беше какво вие искате, това няма да ви достигне. Няма да се чувствате щастливи в или с кралица на мечовете. Вие ще се чувствате добре в енергията или с енергията на кралица на пентаклите. Тоест, не онова, което вие си мислите, че искате, а това, което ще ви направи стабилни, ще ви заземи, ще ви облегчи, ще ви даде някакъв комфорт. Това е съвета за вас. На дъното на колелото, колелото на съдбата. Колелото на съдбата. Интересна карта в тази колода. Аз бих казала че по колелото на съдбата вие сте родени под щастлива звезда. Вие трябва да вярвате в своя късмет, в своята щастлива звезда. И в случая по кралица на пентаклите, вие не трябва да бързате да взимате решение дори с този човек. Що се отнася до този човек? Не бързайте. Не бързайте. По колелото на съдбата, рано или късно нещата така ще се завъртят, че всичко да се подреди във ваша полза. Така че не прибързвайте.
Окей? Благодаря. Благодаря на вас. Благодаря и на картите. И до скоро.